С... Ей, това вече ще стане. Ей, тая леля сега къде се намери? Винаги се намират такива. Ей, това дете, виждаш ли номер някъде? 10! 10 10 е. Добре, че има някакви тук. Малата е тук, за това. А това е... Това е 4. 4 ли? Да. 4. Добре, че имаме помощници. Аз не мога да видя. Давай, давай, давай! Браво, давай! Още малко! Как ще се състезават с колички и с майки? Давай, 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 давай! Виждаш ли как? Никол Черепова. Никол! Гумата? Ето я Никол, браво! Браво, Тя се състезава и с големите, браво! заповядай най-напред грамотата. Чакай сега, имаш още турбички. Поздравленията са за всички деца, са победители. Алис, Алис Джатала Мария. Алис, къде? Чакай малко. Заповядайте, Алис! Ето, заповядай, това е за тебе. Гледайте, ето, заповядай тази клип. Алис. Ето на таткото!